Хора, в днешното видео ще разследваме обладаното мече, което Дани откри на детската площадка. Приятели, разхождам се из квартала, минавам покрай ей тая тука детска катерушка, някаква площадка. Изведнъж живота ми се превръща в Poppy Playtime, в реалния живот, защото срещу мен виждам ето това. Тази мечка просто седи и наблюдава, изоставена на пейката, детската площадка. Его! Страх ли те е, Его? Да! И той избяга! А тя ако е мечка и ти си видял преди два дни, няма ли да си е тръгнала вече? А тя май е плюшена мечка. Дошъл съм да изследваме плюшена мечка. Какво е станало? Не! Верно ли? Верно ли се стреснах? Човек! Значи, Дани се е филмирал, че тази мечка е обладана, защото е много крипарска и с чупен врат, затова сме взели цялата ни нова техника днес. Инвестира, момчето, бе, инвестира в техника. Това е истински EMF детектор, което засича електромагнитните полета, така че ако мечката е обладана, днеска ще разберем. Не, между другото, призрачната енергия излъчва електромагнетизъм и ние днес ще го засечем. Ама как се каже това, Джиме? EMF. EMF. Искам да ми кажете, вие как ще се почувствате, ако намерите кукла на плюшена мечка, която седи сама на пейката на детска площадка. Искаш да бъда честен. Просто някой момиченце може да си е играл с плюшената играчка, да си я забравил. И това да е целият филм. Какви... Но това момиченце да е умряло преди 100 години. Хайде, отиваме. Истината е, че може тази мечка изобщо да не е там, така че отиваме да я разследваме и да видим каква е ситуацията. Хайде. Какво направим? Андрей! Дей, знаеш, че в момента има хора, които ти гледат видеото и не са абонирани. Чувал ли си? Да? Я имате 5 секунди да се абонирате. 5. Скарим се. 4. 3. 2. 1. Цъкай червения бутон. Иначе, тази вечер ще откриете плюшена мечка да ви наблюдава под леглото. Абе, абонирайте си за моят канал, аз имам най-малко тук, бе. Айде, ходим. Мале, духа вятър, допреди малко времето беше супер спокойно, излезнахме от колата и изведнъж се изви ураганен вятър. Не, между другото, вие се смеете, обаче ако си отворите една статия за някакви обладани неща и винаги пише, че има знаци навсякъде преди да стигнеш до обекта, към който си тръгнал. Ми да, снимай тази крива лампа. Тя трябва да е така, а тя е така. Гледай шахтата. Добре, а как ще побере вода, като е така? Воста! Искам да ви кажа, че в момента като цяло сме навънка, защото Дани вярва, че тази мечка е обладана, а сега се прави на големия мъж, че не го е страх. Хора, дали да им кажа, все още че сме в обратната посока или я продължаваме да вървим натам? Даниеле! Хайде на тук сме, не! Живото, приятели, според мен, преди да се справим с тази мечка, за да се биеш с мечка, не трябва да си клечка, така че отиваме да правим набирания. Анди, ти си клечка. Почва, аре, бе. Който направи силово, няма да бъде изяден от мечката тая вечер. Едно, две, ай, дай, готови сме. Аз сега ще се опитам да направя силово. Силовото не е шли. Ето го, първия изяден от мечката. Май ще ме изяде това. Глей са. Айде, ходим към това. Айде, ходим вече, моля ви, баси. Що го удари, бе? Добре ли си, извинявай? Ей, от качалки, тази лампа светна тук, що знаете ли? Напика се от страх. Аз смятам, че тази вечер ще завърши с неочакван край. Ама къде? В тъмното ли, бе? Всички следвайте ме, аре, бе! Как ще ходим в тъмното, бе? Ти нормален ли си? Как ще ходим? Верно ли сега ще влизам? Дани, не, Дани. Само искам да кажа... Дани, няма да влизаме тук. Не. Точно на там отиваме. Искам, мръдни да покажа на тия. Верно ли на там? Ето на там отиваме най-в тъмното е нашата дестинация. Ами ще ни трябва фенерче, май, давай. А ти какво си правил тука, бе?
Ти разбираш ли сега като стигнаме и като светнаме с фенерите и ако тя е все още там, защото не знаеме дали е там. Аз ще се побъркам, че ти го казвам. Просто ще бъде изключително. Брат, пръстите. Хора, аз не мога да повярвам. Данка. Значи аз вчера бях тук, така че почти ден и нещо. Някой ни наблюдава и се скри. Не ми кажа, че това е там по средата на пейката, точно пред жълтата парзалка. Давайте и ще видите, момчета. Там седи нещо в това. Не. Давайте, момчета. Не. Давайте, да. Човек. Как ще ходим да взимаме някаква рандом мечка, бе? Абе, давай. Боже, тя е право към нас, бе. Не, това е конче. Боже, това е конче. Не. Не. О, не, не, не. О! А, вот, верно. Мале, нещо се стреснах. Човек. Тя е тука. Що е права? Брато. Беше ли права тук, като я видя? На твоето стори, нали беше седнала? Беше седнала. Не, ето онази пейка. Ето тука беше вчера. Вчера, приятели. Мечката беше тука до тази кофа. На пейката е тука, седеше с чупен врат. И сега някой е пренесъл, човек. Ами хора, просто някой дете е взел да си играе, хора. И я сложиме така на ръбото да седи. Ама виж, е, точно като по страшните филми, дет е така с наклонена главичка. Виж, наклонена главичка. Тя е скандална. Ужасна е. Виж я. Вижте как се вее косичката. Тя имах прическа като Йоан Петър, лад. Не ви ли? Не ви ли прича на Телетъби, забравя? Виж, Иван има същата прическа, човек, лад. Мале, мен много ме е страх от тази мечка, не се базикам. Тя все едно ти гледа в душата, човек. Чакай. Не, не, не! То не пада това, бе? Не, дей! Не, бе! Падна мечката! Падна мечката, бе, брате. Йоане, това бе... Не, я настъпвай! Поправиш, бе! Нали искате... Йока, лука, бе, ще върта! Нека да пробваме с EMF детектора. Той, както ви казах, би трябвало да засича електромагнитни полета. Ако добре, има да. Призрак вътре, като го цъкнеш, виж сега. Сега, нека се активира. О, точно от сега дава. Виж, една четичка, виж като се обърнеш на там, свети в зелено, значи няма нищо. И сега честно ви кажа, ме е страх да пипна мечката. Да, Анди, до близо. Току-що я пипна. Ах, съм не. Я пипнала, бе. Анди. Не съм я. Не съм я пипнала. Okay. Я преди малко кръка беше. Не, върна, брат. Аааа, врата е щупен, бе. Готов ли си? Давай. Сега обаче, каквото и да стане, спокоен. О, свети, свети ме. Дава слаб заряд, между другото. Ой, чакай, че ме фанаш, бе, човек. Ма може да от някоя друга чак... От очите! Гай, какво става тук? Ти, мали... Не! Чакай, отида на червено. Човек. What? А това го ползваме за пръв път. До сега го ползваме само с телефон. И на телефона, нали, се показва някакви неща. Но това е супер легит устройство, човек. И тук още светна в червено. Пара се заеди вкъщи. Анди. Как? Според мен е все пак да преместиме, да сложим на някоя пейка. Добре, брата. Не! Абе, как мога да хванеш на ръка? Не, идиот. Не. Хора, Анди фана мечката. Анди. Не, Анди, не! Не, сам не пускай мечката. Не! Ама. По парзалката. Хора, Анди пусна мечката по парзалката, я държеше за ръчичка. Ти лут ли си, бе? Да. Провери на Анди ръката, след като държа мечката. Добре, дай ми ме. Оп! Мале, врата е тотално счупен. О, пипнах я пак! Ужас така, приятели. Защо пак държиш мечката, бе? Ако умираме, умираме заедно. Не! Не, бе! Мале, вие сте ненормални, бе! Как може да се отнасяте с... Ако наистина обладам, това вече ще ни прокълне до 10-то коляно. Искам да кажа, че ако е относително понятие. Добре, сега вземи мечката и нека да я сложим в естествения хабитат. Трябва да се отнасяш с уважение към тия неща. Не се пече на слънце. Добре, абе, защо не и донесохме едно бурканче с мед? Между другото, имам още едно ново нещо, което до сега не сме го ползвали. Какво е? Ето тези топчета, вижте ги. Тези са от едно YouTube видео, което гледах. Това са специални топчета, които когато ги оставиш, ако светнат, значи има призрак наоколо. Ти ги оставяш ето така. Свети. Да, ето да покажем, че свети. И сега ги гасиш и ги слагаш около обекта.
И като почнем да си говорим с него, ако има призрак, ще може да ги включи. Ай, стига. Дени, айде снимам мечката отгоре. Добре. Ако светне топче, ще го хванеме. Смети! Леле! Пускаме нашето приложение, което... Значи, вижте, насам е 20. Усилва се. 22. 20. Едно. О, о, видя ли, видя ли? Оу, дем, гли, гли. Това направо погодява, бе, човек. 30. О, тук усети някакво. О, не. Брат, то ти глича цялото приложение. Тук имаш много високо ниво на призрак. Ама аз се доближи повече. Доближи се повече. Да го сложи на публично. Да. Ето, ето гледай какво става. 80 удари. О, мага. 90! Удари 90, удари 90. Човек. Ова. Дари не мога да разбера. Някаква част от това нещо е вода. Я ръцете ми. Оу, 70, защото има остатъчни следи. Защото Анди пипаше мечката през цялото време. Аз не съм я пипал, дай моите ръце. Глей. Омага, неговата е спокойна, а моите? Едно. Моите е едно. И аз са пак мечката. Човек. Дани. 80. 85. А защо не обсъждаме 82. Призрачния шепот, който чухме хора, с Анди преди малко? Хора, не се ебавам. Защо той има запалена свеща? Чакай, бе. Това са някаква глупост от тази. Това или Анди или Валя запали? О, мага. Виждаш какво прави приложението, бе? Бро. Удари се да му се няма. Искам да кажа, че не се бяха пръстени. Ма каква е тази горяща свеща? Хора, аз току-що бях при вас. Дай да вземам тогава. Не видяхте ли, че през цялото време аз седях с фенерчето отгоре? Удари 100. Зареди го на 26% и сега умря. Я да занесеме тогава тази свеща там. Аз съм почти убеден, че тая свещ ще запали или Иоанн, или Анди. Поред мен е Анди я запали. Брат, ние двамата със сигурно седяхме. Искам после Дени. Глей. О, what? Та свещ усили тука нещата по някаква причина. Глей. А това се една стана някакво светилище на тая мечка, бе. Глей. Погледни какво. 60. 61. What? Ай, бяхме тука през цялото. Като го пипнеш? Какво прави то, бе? Анди, нали знаеш, че те виждаме как палиш свеща? Брат, не знам за какво лафиш, брат. Моля, спреш да палиш свещи. Извинявай. Ако има призрак, трябва да го поканиме да пипне едно от топчета и то да светне. Добре, призрак, каним те да ни пипнеш топките. Трябва да подходиш с уважение към цялото нещо. Ама това не ви ли прилича някакво жертвоприношение, което правим в момента? Погледнете, какво си казват хората отстрани? Защото това ти в момента и гледат хори. Служили, служили. Някаква плюшена мечка, свещи около нея. Това изкача, бе, бе. Буквално си на някакъв олтар за жертвоприношение. Да, наистина, бе. Слушай сега. О, свещи изгасна. Окей. Не. Това не е на добре по принцип, но слушайте сега. Ма тя изглежда умрява тази мечка. Окей, слушайте сега. Ако има призрак в тази мечка и иска да говори с нас, моля те, натисни ето това топче тук. Може да светнеш ето това топче. Анди, не ти! Пак, ако има призрак тук, моля те, ако искаш да говориш с нас, докосни ето това топче тук, аз ще се отдръпна. Тома е от мълчаливите. Имаме онова приложение, което го ползваме по принцип с момичетата, което фаща радиочестоти и понякога оттам призраците говорят по-лесно с нас. Това ти е мобилния EMF? То не е EMF, казва се Spirit Box. Така, окей. Аз ли да говоря? Да. Здравей! Здравей! Има ли някой тук? Мале, как му мириш от краката? Има ли някой тука? Чули се ли ще изпища? Чух. Искаш ли да си говориш с нас? Да. Не, да. Абе, вие виждате какво става, бе? What? О! Свети! Добре, това сега за какво да го приемаме? Че иска да си говори с нас или че не иска? Да! Добре, я пробай ти. Може би ти ако говориш с мен повечето пъти не си говори. Добре. Искаш ли да говориш с нас първо? Искаш ли да говориш с нас? Не казвам. Аз чух не.
А искаш ли да говориш с Анди? Не, буквално, това беше супер отчетливо. Това го чух, това е вълначе. Абе, това тук на някакви деца на мерцата, вика това смислиш, че смислиш. Хора, между другото, без да ви базикам, ми стана някакво много лошо в момента. Добре, ще го питаме. Удобно ли ти е в момента така, както сме те сложили легнал на пейката? Добре, обаче аз тази мечка няма да я фащам с ръце. И аз няма да я пипам. Ти вече я пипаш, брат. Не с крака. Не, ще я фана със сей тия две клечки. Тя ти щупи тук, що пръчка. Щупи ми се клечката. Значи тя не иска да бъде местна. Мама, тя много те... Абе, тази мечка е тежка. Мечо, аз съвсем с уважение те места. А така, дигай вратлето. Чакай, ти срещаме малко причеси. Дигай вратлето. А така, почти станахме. Браво, браво, браво. Тихо, чакай да завъртим. О, вот, мале, колко е крипи така. Чакай. Човек направо гледа право в мене. Е, така, с две клечи си ще го подпре. Ето го, ето готово, меченцето вече трябва да се чувства добре. Чакай да запалим една свещичка да не е студено на мечката. Тук има някакво енергийно поле, свеща отказва се запали. Човек май се нарича вятъра. Запалих я. Добре. Мале, надявам се да не се запали мечката. Ма тя изглежда, мале, колко е крипи така, човек. Искаш ли да си говориш с нас? Да, това го чухме ясно. Под 15 ли си? Това да ли е? Да. Е, това да беше най-отчетливото. Окей, значи е под 15 години, момче. Окей, да, съгласи се. Даже потвърди. Щастлив ли си? Не. Я питай дали се радва... Я се питай... Питай го дали се радва, че го посетихме. Радваш ли се, че ние сме тук и ти правим компания? Да. А, не! Чули му как каза не! Радваш ли се, че тук има деца, които си играят с теб? Да! Това се чу. Какво стана, бе? Буквално приложението пише? Умря. Искаш ли да те преместим на люлката и да се полюляш? Чули да? Да, казва. Някой ще трябва да пренесе на люлката. Ами Анди я пипа достатъчно. Не, няма съм аз този път. Човек, няма да я пипам. Оф, добре. Тека мотива, че я пипна, като тя забрах. Няма да пипам тази мечка, до сега си говорих с нея. Мече, ти нали си играчка? Какво правим с играчките, играем си с тях и аз искам ти да си щастливо, мече. И затова сега ще пренесем на люлката малко да се полюляш. Защото сигурно никой до сега не те е носил на люлката. И ние... Извинявай, че не те пипам с ръце, но просто... Те е страх, като всички нас. Все още съм малко предпазлив с тебе. Айде. Носиме обладаното меченце към люлката да го люляме. Не, това е много крипарски човек. Не. Всеки момент ще сложиме обладаното мече на люлката и ще го люлеем. Готов ли си? Не съм. Едно, две, три. Три. Пак чекай. Не! Ти преби мечето, Мале, ударих се! В момента, в който падна, аз си разбих главата в това, човек. Когато вие пуснахте мечето и то буквално си отмъсти на момента. И защо мене, като аз не го пипах даже? Защото ти си бил най-близката му жертва. Омага, Йоан се люлее с мечето в момента. Искам да влезам в синхрон. Влезам в синхрон. Ладно. Защото тук е крипи върско. 100% е супер хепи в момента. Мечката вече не издава никакъв сигнал. Може би, защото е щастлива, че най-накрая някой е решил да си поиграе с нея. Знаеш какво, дай сега да говорим с нея и да я питаме дали... Дали тук и харесва. Дали тук и харесва и дали да я оставим тук и... Добре. Дали е хепи и просто ще оставим тук, ако всичко е наред. Ще оставим на люлката, човек, защото сме дошли да й помогнем. Мале, толкова ми си доповръща изведнъж. Стана ми много гадно. Не бе, Анди дойде просто по-близо. Добре, слушай се. Може ли да си говорим с теб сега? Може ли ясно и отчетливо да кажеш да? Ето каза. Щастлив ли си, че те сложихме на люлката? Ой, това защо така? Щастлив ли си, че си на люлката? Хора, топчето свети. Абе! Топчето там свети. Хора,
Видяхте ли го? Да. А вие знаете ли, че може да не е от мечката, за която сме се фокусирали през цялото време, а да от оня детския влак, който е там? Защото то не е казано, че призракът ще се всели точно в мечката. Може да във всяка една играчка. Последно. О, Дани, дед го е толкова страх, ако е обладано влакчето там, а той го помисли за свещи преди малко. И почна да ги пали! И почна да... Добре. Той почна да се пречисти. Но няма проблем, имаш ли е такава руна, виж? Ако имаш защитна руна, няма проблем. Каква е тази руна? Защитна руна, ти нали, не си ли направи? Нали казах да си направите, пратих не, ти снимка. Не, това не е жинка нарисувана с химикал, брат. Добре, да нямаш ли такава руна на ръката? Е, като ме гледаш, имам ли? И си пипал всичките тия неща без да имаш защитна руна. Ти си лут. А ти като имаш защитна руна, защото се притесняваш да пипаш меч? А ти ще не ги пипаш, а? Защото не съм лут. Това е за допълнителна защита. Меченце, щастливо ли си, че те сложихме тука на люлката да се полюлееш? Да. Да, веднага отговори да. Искаш ли да те оставим вече на спокойствие да си почиваш? Не. Не. Ла, той иска да останем тука завинаги. Човек, не. Искаш ли завинаги да останем с теб на площадката? Не. О, не, добре. Чу ли го как каза? Не. Добре, айде, чао. Добре, знаеш, май ще си ходиме. Тръгваме си, да си ходиме ли? Да. Да. Даже казал, да. Добре, меченце, на нас ни беше много приятно да се запознаваме. Поиграхме си, позабавлявахме си, поговорихме си. Аз мисля да си тръгваме вече. Ще ти казваме чао вече. Аре, брат. Чао. Чао, чао. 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 До нови срещи. Чао, брат. Айде, братле. Чао. Чао. Лек. Чао. И нямаш право да ни следиш, да не забравиш. Разбирали, ако ни следиш, става лошо. О, вау, и това продължава да свит. Дай се събираме бързо нещата и си ходим. Абонирайте се за канала, ако искате да правим още такива страшни видеа. Аз честно да ви кажа, не мисля, че тази мечка е обладана или ако обладана е в някаква лека степен. Значи, според мен изобщо, брат, мечката не е обладана, защото и на миналата кукла без иска ми щупих ръката и съм още тук, тъй че, да, това е моят аргумент. Яме, ти какво мислиш? Така, аз по принцип съм човек, който вярва в някакви паранормални неща, но просто днес някакси не усетих енергията да има някакво чуждо присъствие, така че не смятам, че случваха беше обладана. Случваха се някакви неща, обаче не мисля, че са толкова силни, колкото обикновено. Аз мисля, че мечето е обладано, просто... Ние го направихме щастливо, полюляхме го и то накрая се успокои, затова е това IFM метъра, накрая светеше през цялото време в зелен. Но ако сте някъде близо до София или в София, или дори в Стара Загора, се тая, може да ни кажете за някакво страшно място, което е крипарско, за което се носят легенди и ние може да дойме и да го убиеме там. А от нас! Чао!